Living Together е програма за артистични изследвания и художествени продукции, която се развива в схемата на суперпозиции, която е започнала преди 3 години. И в тази програма следваме логиката на суперпозиции, която предполага два различни дисплея в две пространства в София. В един първи момент видеопрожекции в подлеза Царевец на Орлов мост, където представяме видеа на три автори, след което двама от тези три автори работят в пространството на Института за съвременно изкуство. Поканили сме 10 автора от страни като България, Италия, Турция, Гърция, Колумбия, Египет и се радваме, че имаме 6 нови продукции в рамките на този проект. Living Together is a process that we opened with Katia and is dedicated to the idea that we can research wave of experiences, what does it mean to live together, and that research should lead us to discuss these questions with the artists and to invent actual pragmatic ways of living together. It's not a statement, it's not the collection of artworks which talk about living together, but it's really a practice. How can we imagine ways of living together which are different and which can be constructed? This is from the construction, the very pragmatic part of this project.